Какво става, хора? Именно днес ще направим малко по-различен клип. Именно днес ще говорим за мен разгеле, да. Днес ще говорим за моите топ 5 любими манга, анимета, филми и така нататък. Правя го така, сигурно чудите защо има топ 5 манги и топ 5 анимета. Защото не съм изгледал 5 анимета, не съм изчил 5 манги за това. Може съм изгледал 5 анимета, но не съм сигурен и не мога да кажа, че One Punch Man ми е от любимите анимета, само защото съм го изгледал. Това хора, изгледал съм примерно 8 и как да си сложа в топ 5 някои, които съм ги изгледал и дори не помня какво се случва вече в тях. Това сложа някои от мангите, които имам, защото така ще ми е много по-лесно. Започнем отзад напред, защото така е по-интересно. Започнем от пето място, което именно е Full Metal Alchemist. Full Metal Alchemist го даваха по Супертунс и аз оттам го изгледах, брал на мен след 20 години закъснение, най-сетне. В момента имам неговата манга и съм до трети волюм. Имам 10, ама не съм я чел. Но всъщност ми харесва супер много. Просто да занимавам с One Piece в момента. Изгледах анимето, което не е Brotherhood, първата версия от 2003 година, мисля, че беше някъде горе-долу. И тя ми харесва супер много. Мангата е супер интересна. Не мисля в този клип да обяснявам какво се случва в тези определени анимета, защото просто ме мързи хора и не ми се занимава изобщо. Мисля, че почти всеки един човек на света знае какво се случва. Ако все пак искате, просто мога да гледате някой мой друг клип. Тези анимета ги върта във всеки един клип. Наистина, артворка е супер готин, който са направили ProBook. И да, мисля, взимам си и българската манга, защото просто е доста по-ефтина, доста по-интересна. И що не? Не съм гледал Brotherhood, защото знам, че историята от Brotherhood се преплита с мангата, което означава, че трябва първо да си чета цялата манга, която е 27 волюма, което означава, че това няма да стане особено скоро. Ама това такова. На четвърто място продължаваме с нещо, което е малко unexpected, може би за някой от вас ще ме образите по края на живота си, но сложа One Piece, което именно този път е само манга. Всъщност съм гледал One Piece и то само частта в East Blue и частта, в която се вижда кита, и то много малко, така че горе-долу около 70 епизода съм изгледал от него. Останалото в момента го чета, което е BarQ Workers или там какво е, или просто Alabasta, да чета в момента с манга. Но в сравнение с всичко, което съм чел и гледал за сега, със сигурност много повече ми харесва, много по-приятно ми е да го чета, освен че го правя сравнително рядко, но ми е доста по-интересно. Всеки много добре знае какво е One Piece, най-вероятно някои хора ще ми кажат: как ще го сложиш на четвърто място? От 5 места как успя да го сложиш на четвърто? Робери, си най-лошият човек на света, който да познавам, вече не те познавам, трябва да разпъни ми някъде с коне. Бай! Желявам хора, ако чета горе-долу 50 волюма от него, най-вероятно, може ми се промени мнението, ама за сега това няма как да се случи. На трето място, за нещо, което хората още повече ме мразят, ще сложа Боруто. И само мангата, защото анимето е отвратително. Да, анимето съм гледал всъщност няколко епизода от него и те са горе-долу, не знам, 10. И то просто не става за нищо. Съжалявам хора, интересно е до някакъв момент, може би дете се бият и по-напред, особено обаче в началото, няма да ви лъжа, на мен ми беше супер скучно и нямаше нищо интересно, защото анимето е 50% филари, 25% аниме кенън и 25% манга кенън, кое трябва да гледам по дяволите. И аниме кенън епизодите винаги са такви напълно олигофренски. Няма абсолютно никакъв смисъл в тях. Дори информация не е интересна. Да кажеш някой, хаштаг fun, окей, word it. Не, тя е супер тъпа, не ти помага с нищо. Аз съм чел само мангата и четох цялата, 20 волюма, в момента чета Boruto to Blue Vortex, обаче съм само с 2 волюма напред, така че не мога ви кажа нищо. Чел съм мангата и тя е много по-добра от анимето. Всичко е спестено, всичко се свършва много бързо, наистина. Истински шонен, всичко става толкова бързо, битките са много интересни и мога да разбера какво се случва и да водя нормален диалог горе-долу с хората, които се интересуват от Боруто, което е яко. Също ви препоръчваме хора, знам, че всички ме мразиме Боруто, просто защото трябва да прилича на Наруто Wannabe, пак и си му писал, какво очаквате, деба. Но дайте му шанс хора, не е толкова зле. Дали ще четете манга, дали ще пробвате анимето, което не става така, че просто правите първото. Опитайте, няма ви издадат бъбрика, повечето пъти е безплатно, всички прирасваме, смисъл, добре дошли в България. На второ място именно слагаме анимето, което абсолютно всички на света знаем, именно Наруто. Вау! Скоро си промених мнението и го сложих на второ място, съжалявам, Наруто. Преди беше моето любимо аниме, но просто това няма как вече да се случи. Изгледал съм цялото аниме на Наруто, което е невероятно, супер по-добро от Боруто,
напълно логично. И разбира се, ще подене много по-яко от нормалния Наруто. Той е близко до ума. В момента чета мангата, също аз съм я изчел, тъй като аз когато си взема примерно някои волюми, някой път просто се случва, че имам първи, втори, трети, четвърти, пети, шести, осми и нямам седмия волюм и аз просто няма как да чета осми. Няма шанс да го чета онлайн, защото това за мен е супер тъпо, но дори да си платя просто няма да ми е много интересно, защото нямам го така, нали, in real, да го видя пред мен, да му се радвам. Не. Или си го купувам, или не чета другия волюм. Това е. Затова в момента имам 9-тия волюм от 3-in-1-овете, което представлява вече последните 3 волюма от малкия Наруто, когато се бият Саски и Наруто, нали, и се изсипват от бой. Но аз преди това нямам пред последните 3, за да мога да го изчета и да се чувствам, нали, горд със себе си, да мога да спа спокойно, но не мога да го правя горе-долу 3 месеца. Това не променя факта, че аз знам историята. Чета мангата, защото е интересна, искам да я събера цялата, защото изглежда много яко цялото да е оранжево. Само че няма да се забере най-вероятно на един ред, ама не знам, когато събера цялата манга, което се случи точно никога, аз ще се радвам, не знам. Препоръчвам ви, ако не сте изгледали или изчели мангата на Наруто, или не сте изгледали анимето, или филмите му, или не знам си какво. Хора, малкия Наруто го преведоха дори на български целия, може да си го изгледате. А мангата, не знам, може би ако изчакате още 5 години, може и да я преведат и нея, не знам. Има си и български субтитри на Шипуден, има всичко, хора. Моля ви, ако не бъдете пирати по някакъв добър начин, нали? Please. И на първо място слагам моето любимо аниме за сега, което може да се промени след време, защото в момента гледам Vinland Saga, ще искам да гледам Monster, искам да гледам някои други неща. А именно анимето, за което говоря във всеки един клип и го глейзвам качивам педерас, Death Note. Няма как да не знаете какво е Death Note. Това беше аниме, което аз всъщност му знаех края преди това, знаех му и другия край в мангата преди това. И то беше години преди това го знаех. Но така и не го бях изгледал никога и просто знаех и бях някакъв окей. Но един приятел мъна ви преди горе-долу няколко месеца, което сигурно е било 6-7 месеца някъде толкова. И аз си казах, добре, ще го направя и го изграда горе-долу за една седмица. Защото е само 37 епизода, което, както може да се досетите, не е супер много по 20 минути. Изгледах го и осъзнах, че това е моето любимо аниме от сега нататък. Не, смисъл не осъзнах, това го осъзнах преди горе-долу около 2 седмици, след като реших да се замисля и да правя нещо друго, освен не знам нищо. В Death Note се мисли супер много ми харесва, нали, как, не знам, просто всичко е перфектно, хора, който го е гледал, всички знае какво се случва, сигурно overreactвам отново и ще ми кажа, че го гледал много, че е супер тъпо. И какво да направя, смисъл, хора, вашето любимо аниме е Андрес Дарлинг, да я знам там как се казваше. Така че нямате право на мнение в този случай. Надявам се клипът да ви е харесал, този клип беше един от най-кринжевите клипове, които съм правил през живота си. Защото говоря за себе, смисъл не говоря някакво общо, нали, да кажа мнението ми за еди си какво, аз казвам, ами, моето еди си какво, нали, вау! Единственият клип, който съм правил такъв е аниме колекцията ми, но той е сравнително по-интересен, май никой не го гледа, ама се та. И показвам колекцията ми, нали, по-различно е, някакво много е странно да говоря някакви неща за мен, ще кажа, че сте ми някакъв психолог тук. Ако имате някакво мнение, което примерно да кажете, че One Piece трябваше да е на първо място, ами да, може да напишете долу в коментарите или да кажете кои са вашите топ 5 любими анимета, хаштаг манги, хаштаг манга филми, хаштаг аниме филми, хаштаг не знам, хентай филми. Може да напишете идея за някой клип долу в коментарите, аз най-вероятно ще уважа, освен ако за жалост не сте написали най-рандом анимето, което аз никога не съм чувал през живота си. Това не означава, че аз, разбира се, няма да проявя интерес към него и да го изгледам някой ден, освен ако не е 800 епизода, хора. Или тогава най-вероятно ще ви кажа, че ще го направя и няма го направя никога. Ако искате да хейтите, защото не ви харесва, примерно, защото съм много дебел, или просто защото, примерно, де я знам, днеска жена ви е скъсала, получили сте инфаркт и тя ви поискала 500 лева сметка за тока, защото си е пускала вибратора по 1 час на ден. Мога да хейтите в коментарите, защото аз съм виновен, нали, аз съм от данъчните и ви искам пари, нали. Лайкайте клипа, ако ви харесал, защото по този начин ставаме още повече хора, още повече го видят, че станем и по-известни, нали, всички хора ще ни разпознават в света и ще правим колаборации с King Sage, или как се нарича ония, и с Паралийски, тук ще се събираме, ще играем хоро. Никога няма се случи при живота ми, ама нали, нека си вярваме. Може да се абонират и
за да стигнем до нивото на PewDiePie и да превземем света заедно с вас. По този начин целият свят да се казва Гренландия, да я знам. И това е, да, чао.